bogati, много са богати. Слънце дождове всеки ден, яки мецки сладен. Джепове, джепове, кабулети, лимузини всички екстри. Бели ленти, джепове, джепове, кабулети, лимузини всички екстри. Бели ленти, честно парти, с манекенки и с нашите родителки. Честно парти, с манекенки и с нашите родителки.
поздрав за тези прекрасни момичета, обаче аз чакам още момичета, има толкова красиви момичета минаха през мен днес. Има, аз ги гледам. Така, момичета, последно повикване. Момичета, пожелавам ви, не в най-скоро време, като ви гледам имате още да учите, така ли е? Да, то горния ще се каже когато му е времето, но ви пожелавам по един хубав такъв късмет, както е младоженеца днес, защото наистина е късмет, да не говорим за булката. Така, младоженеца, заповядай сега ти си до булката. Момичета веднага ще изчистят дансинга и тук при мен ще дойдат всички прекрасни момчета. По имена да ви карам, става ли? Байрам, да, ти си първия участник. Ти си Хили. Ти си втория. Другия Медо Барев. Оле, да бе, айде я. Аре, да не трябва се толкова много, че... Целият рот там. Чай, че не мога ги фокусирам. Циката, къде е тук циката? Ей! Аре! Ей, тук един има, двама, ле, супер сте. Трябва да я в кръчмата. Май пак се къдете в кръчмата с всичките. Къде да ги намеря? Трябва да отида. Кокера. Кокера? Вече на 3 водки, колегата ще се. То това е зърното, но го няма. Бе, яна ти кинеш за приватко. Айде, викай. Аре, явате тук, бе! 100% ще направите второ свърна. Рашката, бе! Един, два, три, четири, пет. Другите сранги. Еми, той го няма, ама те се крие. Охо, по-бързо е, стъпка напред, айде. Стъпка и двамата и още там леко става, ама цялото се улидва. Ой, ще ви знаете. Ще направя тук 50 момчета, вярвате ли? И сега като почна да ги извикам всичките 100% има 200 ергена. Охо! Двама! Какво да направим? Еми изгорехте, да, бе. Не се виждам. И двамата, айде. Ей, другия. Какво да направиш? После аз ще... какво да чакаш? Аре. Видите си. Аре. Колко ергени има в нашата цялата това и от други са отделно? Пълно е. Да набавим времето, да направо да го фърля. Събра ги, според мен ги събра момчетата. Прекрасни са, даже някои тичаха. Браво!
Пожелавам на тези, които тичаха, наистина тях да се изсучи, нали, да фанат вратовръзката. Сега трябва да свалиш обаче вратовръзката от тебе. Не знаеш ли как? Ако трябва, ще викнем булчицата слънчето, тя ще ти помогне. Разбира се, че ще има музика с един хубав кючек на Вайди за всички башергени на танци. Точно така, като кобра и вратовръзката. Айде, момчета, момчета! Айде на дансика, малко така се разкършете! Това е най-новия кючек на Вайди, мамо! Само за всички башергени! Браво, бе, Вайдо! Едно, две, две и половина, три! Между другото, днеска той цял ден ми прави впечатление с хубавото момиче, което минава през оркестъра. Момчето, което хвана вратовръзката. Добре, добре. Значи момчето, което хвана вратовръзката... Танц. Живи и здрави да сте, милички, много здраве, късмет и много любов. Вайдо, ако една звезда си, специален поздрав за момчето. Да, една хубава балада, което хвана вратовръзката. Сигурно в най-скоро време ще бъде и тяхната прекрасна сватба. Къде е младоженеца? Младоженеца? Трябва ти да поканиш хубавата слънчица на един хубав прекрасен танц. Също така и прекрасните кумове. Нашия прекрасен колега с неговата прекрасна съпруга. Проклинях си съдбата, обрече бях на самота, но вярваше душата, че те има там по света. Сега до мене ми стоиш, не вярвам на сърцето си, наявлените има и си само сън. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отива и не ме оставя, ще се изгубя без любовта. Но ако само себе си, сън остани си и не ме буди, а подари ме и нежно целуни ме. Не съм щастлив, поне съня си. Специално за всички танцуващи вече на танц, свика за всички влюбени.
специален поздрав за прекрасните младоженци.
живи и здрави и да изкарат много пари. Специално от косините Белия, Катидже, Джемиле, Мехмед Барев и най-вече за дебели коси от Ава и Катидже. От Ава Атидже. Хайде, вай! и да разрежете едно хубаво парченце, да развалите вече тази хубава торта, която цял ден ви краси така хубаво масата. Двамата ръка за ръка разрязвате едно парченце, избирате си ви откъде да е. Обаче докато разрязвате парченцето, трябва да си пожелаете това, което най-много искате да ви се случи в живота, а ние всички ви го пожелаваме от все сърце. Така, двамата, ръка за ръка.
Режете и си пожелавайте на ум, за да може да се сбъдне. Режете и пожелавайте. Айде, Вайдо. Айде, три мъжки! Някой на мен каза три мъжки, живи, здрави, каквото е къл горния, това ще само да са пълни ръцете на малото семейство и на техните родители. Разбира се, за първото парченце, уважаеми младоженци, младоженеца ще захрани своето слънчице, защото от тук насетне родителите са предали вече на тебе, ти си главата на семейството, ти ще командваш, но ти ще и храниш. Я да видим сега как ще храниш това хубаво слънчице от тук насетне. Щедър си, жив и здрав да си. Много от младоженците ги е страх да дадат на булките, защото искат да си ги запазват такива каквито са. Обаче днес нашия младоженец е просто прекрасен. Много щедър аплодисменти, браво! Аз така като гледам се успокоявам, че тук насетне няма да гладуваш, миличко. Бая ще напълнеш, даже на други сватби, ако идваме, дай Боже, сигурно няма да те познаем. Обаче сега веднага идва реда на прекрасната булка да захрани младоженеца. Жените винаги са по-щедри от мъжете. Сладко ли е, милички. Сега трябва да си изчистите без да се кръвувате. Само да чистите това, което изсапвате. Тя булката го направи с умисъл, за да може повече време да е в лицето така на младоженеца. Да, има още. Още има пинани, чисти. Сега вече едно хубаво, горчиво ви пожелаваме. Много здраве, много щастие и много късмет. Живи здрави! Веднага, уважаемите младоженци, отбележете едно парче за вашите прекрасни кумове. Второто парченце е веднага за вашите прекрасни кумове. Те са го минали това, но трябва да накусат от тази хубава торта. Добре, обаче сега е ваш ред. И като гледам младоженеца колко е щедър и към вас, бая ще се озорят кумовете, може да вземете вече парчето с торта. При вас вече няма значение кой пръв ще захрани, защото вие сте минали, минали сте от този ред, но е хубаво да накусите от тортата. Ей, куме, как на баба така може? Я давай с това, което ни е дал горния. Пилички ли ги трябват, ножове ли ги трябват, с ръцете. Ай, хубаво нещо. Ей, кумичка. Добре, хранете се както на вас вика. Куме, прекрасен се. Няма нищо страшно, кумичка. Колко нещо даде тортата на кума, сега е твой ред. Браво! Живи и здрави да сте, както казват старите хора. Тази година булчица, до година е една хубава. Браво на прекрасните кумове. Готови ли сме за лята?